Крис, ти нищо не знаеш, бе. Брат, аз мога да играя играта само, не знам нищо. Аз не мога да играта. Не мога да играя играта. Не мога играта. Nice. GG guys, thanks for the game. Skibidi toilet! Не, хитна го. Браво, бе. Не дефюз, мората не дефюз, бе. Не, просто го пусни го накрая, мората. Не, няма да трудя. Добре. Шорт. Майко, какъв... Какво? Майка и баща не знаеш, че си гей. На, мама е тати. Дие, искаш ли утре? Да ти разхлопам теглата, брат, вътре да има бъркане яйца. Не го разбирам, брат. Ревлюто тук ли? Томна, където стомна. Айде, таймаута. Ай. Брат, почвам да си давя хуя наляво надясно и да го чупя катоня. Да свърша в устата. Това го клипвам. Крис. Крис, ме се паднах с 20 ремонта. На умни. Аз ти бе. Не бе. What the actual fuck? What the actual fuck си ти? Justin the Queen. What the fuck? Защо виждам Киро в сървъра ми? Някой дойде елео. Ще ги иснеш. Той наша играе с брадва. Той наша играе 1.20. Кой бе? Той наша ма би с блокове. Иване, я такой, я ми Молята да чепене бота. дай ми блок. Кой го хвърли това? Дай ми блок. Пише нещо на турски. Ага. Един хаква. Ичка, виждаш ли го пред тебе? Ичка, виж го пред тебе хаква. Виж го. Искам да го греш маняка и всяко ще направи. Има килора, сигурно ще има килора, фащам се на вас. Има килора. Губе, Има килора. Макилаура. Убих го с килаура. Няма го. Никой няма го, ще пигане за ренти тук що. Добре, момчета, има шанс да победим. Отивам да убия рето. Давай! Аз съм, бе! Иванчо, дай! Бой бе! Бой! Бой неговата мама! Убий го! Как да убий го, брат? Томно, колко е бе? Наша кучета пробва целия рум. Играй за не пикай. Какъв е то фил? Браво, бе. Крис, ако ти какъв хубав смок ми даде. Не. Има бахти якия пик.